Това да си любопитен към света е нещо, според мен, което е супер важно за изграждането ти като личност, като характер. И в момента в България може да се правят изключително много неща. Наистина България е държавата с възможностите. Има неограничени възможности, така че стига да ги виждаш и да виждаш потенциала, наистина мога да правиш чудеса. Аз съм Крис Захариев и това е България of the Low. Аз съм по-приключенски тип човек. Обичам да обикалям много, обичам постоянно да изследвам някакви нови неща. Като цяло не харесвам рутината и гледам всичко, което правя, дали да е училище, домашни, семейство, приятели, всичко да е винаги ново, разнообразно. За мен училището не е толкова мъчение, ами наистина си е голям кеф, защото освен преподавателите и самата атмосфера е някаква много яка. Супер много обичам да съм сред хора, сред приятели. Така станаха нещата, че от малък се някак си съм се въртял около скейт общество или съм излизал с хора, които карат скейт и това много ме запали. Това, което ме мотивира да правя влогове, да се занимавам с това е, че нямаше нито един, който да говори върху темите, които мен ме интересуваха. Нямаше нито един, който да засяга някакви важни за мен неща. В един момент осъзнах, че аз имах камерата, имах и идеите в главата, що пък да не пробвам да снимам нещо. И пробвах и най-голямото ми вдъхновение е живота като цяло. Нещата, през които минавам, дори не винаги да са приятни неща, караме да мисля в определена посока. Вдъхновяваме всяка една ситуация, през която минавам. Както започнах да правя видеа, започнах все повече и повече да се оглеждам и да търся и да намирам дори някакви малки интересни неща. Дори в ежедневието ни върл фен съм на БДЖ. За сега все още не съм излизал извън България. За сега. И това време ще дойде. Винаги това, което най-много ми привлича очите, където и да отида, са хората. Ако сядам да рисувам, винаги ще са хора. Бог е създал всеки един човек толкова уникален и за мен наистина много интересно просто да наблюдавам различните хора, така че ако бих си седнал в парка, това, което бих нарисувал е различните хора около мен, е средата. Чета много, също така вярвам много. Вярвам, че всичко се случва с някаква причина, че никой от нас не е тук случайно на земята и всеки си има някаква мисия. Вярвам, че Бог наистина помага. Любима тема сред видеята нямам, но колкото повече пораствам, осъзнавам, че много по-лесно е да разсмееш някой, но е много по-трудно да го накараш да се замисли. Така че колкото повече раста, някак си по-удовлетворен съм, когато правя видеа, които карат някой да се замисли. Веднъж осъзнах ли, че живота е прекрасен и че живота си заслужава да бъде живян, съм сигурен, че живота им наистина ще стане по-добре.